Здравейте, хора, и добре дошли в моето ново видео. Аз съм Кристиана, за тези от вас, които не ме познават. А това е моят YouTube канал. Днешното видео, както вие вече вероятно сте разбрали от заглавието, ще бъде на тема пълна трансформация на моята стая. Сега ще ви покажа как изглежда стаята ми в момента. Като вие виждате колко е колоритна, имам я откакто съм на 7 или 8, което означава, че вече 16-17 години я имам. Добре де, пресилих. 15-16 години я имам. Обичам си я, но пък нямам търпение да стане и самата трансформация. Затова сега ще ви покажа как изглежда и заедно с мен вие ще минете през процеса на трансформация. Така че ако смятате, че видеото може да ви бъде интересно или пък полезно по някакъв начин, останете с мен и продължавайте да гледате. Така, като се влезе от вратата, ето това е моята стая. Тук имаме едно кошче за буклук, масичка, огледало, леглото ми, нощно шкафче, още една маса, понеже ми трябваше за снимки. Този шкаф е пълна урница, но не съм го оправила, понеже сега трябва да разчиствам всичко в него. И затова го оставих така. И трупам в последно време, защото знам, че трябва да го разчистя и да махна всичко и нямах мотивация да го оправям. Виждате ринг лампата ми, тук имаме прозорец, радиатор. Местейки се от другата страна, долу е нещо като мини склад под бюрото ми. Имам бюро, страшно много вещи навсякъде, шкафове. Тук има също страшно много вещи. Просто съм претрупана с вещи и смятам, че е супер излишно вече. Това ми е огледалото. И общо взето това е моята стая, като имаме оранжева стена. Тази стена, ето тук може малко да видите, е зелена. Имам розова, синя и зелен таван. Забравих да отбележа и нещо за вратата. Много се чупи, понеже е малко старичка и ето там виждате пантите, колко пъти са мазани с масло. Даже тук имам дупки, тук също имам дупки по стените. Слава богу, тати ще го прави. А тук имам доста колоритна врата, просто защото, като бях по-малка, реших, че ще направя цялата врата с отпечатъци от моите ръце, намазани с боя. Виждате резултата. Календар. Календар с предизвикателства. И общо взето просто трябва да започвам, защото иначе никога няма да свърша. Така че може да ви изглежда страшно, но съм сигурна, че накрая ще се получи перфектно. От ето този шкаф и да ги изнасям, за да може от някъде да се започва, понеже времето доста напредва. Моят първи помощник, кашонът. Вътре в него ще сложа чупливите неща, другите неща, които не са чупливи, ги слагам в чували, просто защото нямам кашони, както вече разбрахте. Ето първия кашон вече е събран и тези два рафта са готови. Да махна редвете с чанти и после шкафа ето тук долу. И да изчистя, разбира се, понеже доста е прашлясало. Отварям си чувалите за чантите ми. Имам прекалено много чанти, може би даже малко повече от нормално. Но пък, вижте, си ги обичам. Какви огромни чували взех. Или поне трябваше да са огромни. Бяха най-големите, които успях да намеря. Предстои да разберем. А, добри са. Ако ви изглеждам случайно малко налудничаво, просто защото съм развълнувана. Скъсах чувала, просто защото го препълних явно от напаните, но ще видя някак да го запечатам. Малко ще шуми, ама. Хубавото е, че просто трябва да ги пренеса в другата стая, така че няма да ги нося някъде извън къщата, за да е проблем, че е скъсан. Хайде, занасям го. Напълних и втория чувал, сега ще отворя там. Има доста неща и започвам и там лека по лека да сортирам и да изваждам. И да слагам в този чувал и ще взема още ако трябва. Тези чанти тук ги отделих, понеже може да ми трябват докато тече цялата трансформация и така.
Време е сега да пусна едно парцалче и да изчистя, за да можем да го преместим. О, подместихме шкафа, махнах тук, вие видяхте тези дъските. Ето, сега може да видите много по-добре. Оранжева стена, синя стена. Масата, която беше отзад, я пренесох там, за да може този шкаф да се изнесе по-лесно. Махнахме и долните вратички. И сега ето тук е празно, за да може по-лесно да излезе шкаф от вратата. Шкаф горе също го освободих, само че сега не можем да го свалим, понеже тази каза, че някакви отверки нямаме тук вкъщи. Така че той остава така много тържен, без врати. Сега малко е такова положението странно. И сега чакаме му приятел да дойде да махнем този шкаф. Хора, днес е ден 2 от трансформацията. Сега трябва да разчистя цялото бюро, над бюро и под бюро. Никак не е лека задача. Часа е 3:20 и аз почвам, защото вече, както ви казах и вчера, не остават много дни, докато всичко трябва да е напълно готово. Този хаос долу ще го разчистя, всичките тези вещи, отгоре тези, в боксчето там и в шкафа. Да видим докъде ще стигна и днес. О, хора, уморих се. Чакайте да поседна малко. Както виждате, тук изчистих всичко, изметох, оправих. Сега мисля да се кача горе. Виждате, там оставих едни неща, които не са за прибиране, понеже ще ми трябва. Ето там горе да се преместия, в шкафа също и в боксчето и след това на бюрото, него ще го оставя последно май. Така че сега започвам да сортирам. Винаги съм знаела, че имам супер много багаж, обаче сега просто като гледам аз половината стана не съм изпразнила, сигурно съм изхабила 6-7 чувала от 120 литра и 3 кашона. Ама, нищо. Така, изчистих и шкафа. Сега трябва да правя още нещата, да ги сортирам и да изхвърля излишното. Искам да ви покажа само нещо. В целия хаос си намерих една завивка, която ми е от бебенце. Много мило ми стана. И ето това, като малка много харесвах Winx Club и постоянно исках да имам всичко на тях. Може би час по-късно, ето това е резултата, като секунда, ето и тук няма нищо, изчистих. Ето това, между другото, също ще се смени. Ще бъде бяло, не оранжево. И ето тук отдолу, вие може да видите зелената стена. После накрая ще видите изцяло тук отстрани са неща, които сега продължавам да допринасям. Но исках да ви покажа, че вече всичко е изчистено. Заделила съм някои играчки за децата. И общо взето, приключвам за днес. Ден 3 от трансформацията на тази толкова цветна стая. Може да ме чувате различно, защото едни неща се махнаха. Има някакво ехо. Показвам ви. Вчера тати махнал тук всички рафтове, вие виждате, и се открива зелената стена. Малко е налудничаво, ама пък е свежо. Тук малко е лудница, долу кабели работи, ама понеже продължавам. Ето. И днес трябва да освободя целият гардероб, тези рафтове, всички шкафове да ги прибера. Багажа, за да може това да се изнесе днес. Така че да видим докъде ще стигна. Решението, което взех е всъщност всички тези дрехи, които няма да нося в следващите 10 дни, докато стаята е на 100% готова или по-малко, не знам, да сложа в чували, защото просто нямам толкова кашони. Вие знаете, от преди малко в видеото ви казах. А дрехите, които ще нося, понеже имам и няколко пътувания, две, ще сложа в един куфар и просто това ще е нещо като гардероб. Просто една трансформация. Така се състои, мазала и виждате. Но сега оправям дрехите, след това ще изчистя всичко. Трябва да подредя нещата върху бюрото, които видяхте преди малко. И да сортирам. Така че продължавам напред. Е, хора, в края на деня, ден 3, като часа е 11:20, стаята изглежда така. Там ми е кърпата, стената. Това ми е мини гардероба, импровизирани, имам един сак там.
Чакайте, така вижда, се вижда по-добре. Тук имам кабели, естествено, две масички с малко багаж, което означава, че 80% от багажа е изнесен, даже 90%. Остава още малко и сега просто ще тати се започва да боядисва. Надявам се да успея да снимам този процес. Утре трябва да се закърпат едни дупки, понеже са супер големи. Сега ви ги показвам. Ето тук, тук. Просто като се маха обзавеждането и се получиха, няма как. Там горе, понеже имаше едно боксче закрепено, вие видяхте. Опа. Тая дупка тук я направих преди 5-6 години още. Така че да. За сега ви казвам, лека нощ, смених моята зелена стена, която не сте виждали в клипове, освен в този, и до ден четвърти от трансформацията на моята стая. Така, вече сме на последващия ден. Вчера нищо не сме правили, значи днес е ден четвърти, пети сета вече. И това, което сега тати е направил, е да запълни всички дупки. Ето тази дупка тук, мисля, че всички я помним. Тази дупка тук е доста позната. Тази, виждали сте я във видеа. Тук тези чернилките. Тук вчера, онзи ден, видяхте тези дупки. Вижте каква свежезели на стеничка си имам. Така че ето там също всичко е запълнено сега. И предполагам, че утре други ден ще се боядисва. Ние заминаваме на едно пътуване, макар че вие вече мисля, че сте гледали влога, ще го оставя горе от пътуването, така че ще видиме. Може да не снимам процеса по самото боядисване, но след това ще ви покажа какво точно е станало. Качих се на стълбата, много вълнуващо. Сега се прибирам и гледам, че... Чакайте, по-нормално да стане. Вече стените са боядисани с латекс. Сега ще ми се прави мазилка отгоре, ама са много яки, така много яко. Малко довършителни процедури. Втори път се мина латекса. Утре всъщност ще се прави самата мазилка. Аз тази вечер няма да мога да спра в тази стая, просто защото ще надишам с боя. Тук ми е леглото в момента по средата на стаята. Но пък важно е ремонта да си се случва. Много ми харесва така, като са посемпли цветовете. Вижте просто и това и засниване ще е много яко, не тя шарени. Така че нямам търпение. Утре като се направи мазилката, ще ви покажа всичко след това. Днеска е събота, във вторник ще дойде и самото обзавеждане на стаята. Така че надявам се да се получи много добре и точно така, както го искам. Няма какво повече да ви покажа. А, да, и перваза също ще се смени. Живият е махнат и тук ще се сложи един бял... Това е. Оп, прозореца. Така че за сега това е от моята трансформация. Нямам и врата на стаята. Оставям ви да видим утре в какво ще се превърнат тези стенички. Вече имаме една ръка на мазилката. Много красиво. Хора, за днес трансформацията на стаята приключва. Продължаваме отново утре. Сега ще ви покажа как изглежда, много яко направо. Не знам, много ми е готино, като съм тук в момента. Ето мазилката е готова. Не може да се види много добре. Сега утре ще ви покажа по-хубаво на дневна светлина. Тавана е графитен мат. Мазилката има перлички в нея. Ключа за лампата е сменен, доста по-добре изглежда от преди. Ето и другите стени. Чакайте.
Утре на дневна светлина ще покажа по-добре. И утре ще сложим ето тук перваз бяло. И други ден чакаме да пристигне обзавеждането, след това да го сглобят. И всъщност тата ще бъде готова просто... Като още не съм почнала да обработвам видеото, но има страшна промяна и вратата ще сменим. И штори други ще сложим. Така че... Чао за сега и до утре! Реших всъщност да си избера нови. Ето тук има остри, виждате колко са много. Аз всъщност си избрах... Сега ще ви покажа кои си, има много красиви, вие може да видите. Сега ще само да намерим тези, които аз избрах. 100 пъти заправих от коя страна са. Мисля, че са някъде тук. Те бяха два модела тези, които си харесах, но... Накрая се спрях на едни. Чакай. Значи ви са от другата страна. Ако въобще вече има някаква подреденост тук. Ето ги. Ето тези са, за да могат да си отиват и с самата мазилка, виждате. Тези са в номер секунда. Само да ги преместя, да не се скъсат. Ето им номера 112, зависи на 25, което не знам какво значение има за вас. И отзад са е така кожени, гумени всъщност. Харесах и още едни, но тези май са по-функционални, затова спряхме на тях. Всъщност аз харесах още много, ама пък черни не е окей. Пък и тези, вижте, няма да пропускат слънчева светлина. Абе, тези ще останат. Няма да гледам повече, за да не се обърквам. Сега не знам точно колко добре ви изглеждат, но после като се сложат на стената, понеже, както виждате, тя е светла, смятам, че ще стане доста добре. Избрахме един други штори, просто защото тези излизат супер неизгодно и не си заслужава толкова пари да се дават за штори, пък и не ми бяха кой знае какъв фаворит. Едни изчистени харесах, ще видим как изглеждат и като дойдат. А сега видях, че вече первазът е сложен, изглежда много добре. Ето такъв е бял, това е фолио, което ще махне после. Има си и капачета, тук трябва да се запълни дупката с силикон. Ще махне фолиото след като дойде обзавеждането, за да не става мазало. Хора, и обзавеждането дойде, ето го матрака. Ето, тук също има още неща. Тук също навсякъде е пълно с багажи. Надявам се да дойдат да ги сглобят максимално скоро, защото вече нямам търпение. Видяхте, че вчера дойде и самото обзавеждане. Надявам се скоро да дойдат да го монтират. Одеве се чух с хората и казаха, че с самия оператор и каза, че до няколко дни ще звъннат, за да кажат точно кой ден и да се оговорим, ще дойдат да монтират. Надявам се да е много скоро. Така, сега за фон имаме матрака, но чакаме да дойдат, за да монтират мебелите, както знаете. Тати днес е отишла да вземе нова врата, защото тази не става, която още не е напълно готова, понеже малко трябва да я отрежат, защото мисля, че не е точните размери, да не съм сигурна точно, така че по-добре да не говоря глупости. Сега тук са дръжките, ще ви ги покажа. Аз на бегло ги видях. Тук имаме первази за вратата. Много готин цвят. Тук са и самите дръжки. Чакайте сега. Това е ключалката. Ето ги дръжките. Мисля сега да ги извадя, за да ги видите по-добре и вие, и аз. Ключ нямаме. Тук имаме някакви инструменти. Това 600 грама ли е? Какво е? Тук едното е това. О, добре, сега да не се излагам повече по-добре. Това е самата дръжка. Много е красива. Така, цак-цак. Предстои да видим. Вратата до няколко дни ще е готова. Надявам се всъщност утре, не, може би други ден. Абе, днес е четвъртък, до понеделник би трябвало вратата да е готова. Предполагам, че другата седмица ще дойдат и хората за много удобен матрак, за да сглобят мебелите и
ще е готова стаята. Не знам дали виждате промяната зад мен, но най-сетне новата врата е сложена. Много е хубава, затваря си се. Другата не можеше. Още не са сложени, ето тук первази или не знам как се наричат, но и те ще бъдат сложени много скоро и направо утре ще ви я покажа по-обстойно. Всъщност, ако помните, старата беше тотал щета. Ту вече ви показвам вратата с первази на грунте. Мисля, че така се казваше. И затова тук има изжулено и нацапано, но отгоре ще се боидиса. Няма да има проблем. Матракът и обзавеждането са все още тук. Блочка за рязане. Блочка машина за рязане. Но утре идват хората, живот и здраве около обяд и ще сглобят всичко това. Не знам точно какви кадри ще мога да включа, защото все пак не мога да снимам просто така безразборно хората. Но утре вече би трябвало всичко да е готово, така че аз очаквам с нетърпение. Предполагам, че и вие вече искате да видите какво ще стане точно. Така че продължавайте да гледате и много скоро ще видите за мен. Утре пък за вас ще бъде след няколко секунди. И знаете, розовото ми легло с синичко. Отутре вече ще имам голяма спалня, не това легло, макар ще да е голямо. Така че да видим как ще е промяната. Между другото беше много странно, като се събудих и знам, че утре ще се събуда в другото легло вече, нали, защото това го изнасяме, така че за последен път се събуждам. Това точно в това легло, а го имам от 16 години. Това трябва да събера всички неща, защото изнасяме и леглото, така че... Уоу, вижте, няма матрак, махнахме го току-що. Сега ще разглобяваме и леглото. И хора, вече махнахме и леглото. Измихме и сега остана много празна стаята. Майсторите вече дойдоха и сега сглобяват мебелите. Аз още в кухнята съм, в момента не съм излизала. Май искам да е момента на изненада. Или не знам. Обаче няма да ходя да ги снимам, защото не е много етично, ама скоро ще имаме вече готова стая. Сега вече стаята е готова и отивам да видя за първи път. Направо ще взема с мен да ми видите реакцията. Видяхте, много ми хареса всичко. Сега ще ви направя един рум тур на вас, за да видите всъщност каква е цялостната трансформация. Значи влизаме през вратата. И тук имаме спалнята с двете нощни шкафчета. Прозорците. Тоалетката с огледалото. Тези стени ми остават празни, което е страхотно, защото ще мога да си снимам на тях. И гардероба. Единственото, което остана, е и шторите да дойдат и вече започвам да си го завежда малко по малко. Ето дойдоха и шторите и вече всичко е завършено и с тях. Може би по-натам след време ще направя още един румтур, където ще ви покажа кое, как, къде седи и така нататък, но към момента няма повече да задълбавам, просто исках да видя трансформацията на моята стая. Виждате колко съм развълнувана. Предполагам, че на вас ви е било интересно. Ако имате някакви въпроси, може да ме питате в коментарите или в Инстаграм, тук ще го оставя. Благодаря ви, че бяхте с мен през цялото това приключение, че останахте с мен до края на видеото. Целувки и до скоро!